София, квартал Люлин, златотърсач, медицинска сестра. 1000 лева, които не подозират, че имат, но ще разберат след срещата им с OLX Crew. Казвам се Йордан. Казвам се Виктория. А аз съм Киро. Ние сме OLX Crew. Ще дойдем у вас и ще видим как да освежим дома ти. Ще ти дадем 1000 лева и ще ти помогнем да спечелиш още 1000 от вещите, които са ти омръзнали. Ще видим кои неща у вас са излишни, ще ги продадем и ще ти подберем нови. Ако се местиш в нов дом или пък искаш да направиш нова детска стая, ти си нашия човек. Преобразяването започва сега за дома на Ева и Мариан Николови. Тя е медицинска сестра в белодробно отделение. Всеки ден вижда границата между живота и смъртта. От всичко, което виждам всеки ден, виждам колко е ценен живота и колко е крехък. И ако пропускаме моментите да се усмихваме, ще бъде много жалко пропиляно време. Той е електротехник и златотърсач. Едно лудо хоби, което няма аналог в България и даже в световен мащаб. Промиване на речно злато от руслата на реките. Най-ценното злато, което съм намирал в живота си, е самородно злато в кварцова жила. Това е нещо изключително рядко в световен мащаб. Най-ценният подарък е неговата любов. Доверието, което ми има, сигурността, която ми дава. Че във всеки един момент, където и да съм, или той където и да е, ако има нещо и му звънна, той ще дойде, независимо какво е и къде е. И другото ценно злато, което съм намерил в живота ми, е моята половинка Ева. Бяхме много добри приятели. Аз по това време се намира в един така доста преломен момент в моя живот и той ми беше рамото, на което плачех. И впоследствие така някакси от само себе си нещата прераснаха в нещо повече. И растат вече 25 години, в които изпълват 40 квадратния си апартамент с много любов. Това, което искаме да направим е да смениме гарнитурата, която имаме и ако останат някакви средства за нещо друго. Пораженията са от кученцето, което имахме и за съжаление почина. Какви поражения? Аз не виждам. Или сте ги замаскирали? Сега са замаскирани. Ето го поражението. Тя беше много болна, претърпя много тежка операция и няколко дни след това почина. Това е нашата спалня. Много мъничка, с много любов. И всичко необходимо? Да. Секс спалня. Затова стига. Да видим тук стига ли на Ева да приготвя вкусни неща. Тази кухня стига за приготвяне на много неща, обаче само от един човек. Няма място за двама. И то си ти. Да. В този бокс всъщност предполагам, че нищо няма да променяте, защото всяко нещо си е на мястото и ако се мръдне и разваля цялата схема. Да, така е. Тук нищо няма да промениме. Евентуално някой уред, ако ни остави след време. Ако откаже, аз мисля, че тук бърза помощ, веднага реанимацията е при теб. Като... Тя е късметлик. Като всяка къща на обущар, той ходи бос. Не му се сърдя. Не му се сърдя. Мислили ли сте генерално да промените дома си? Ако пък намериш по-голям къс злато, направо голямо. Ами не, харесва ми това жилище. Няма да сменим апартамента. Вече сме на такива години, че търсиме спокойствие и нашето щастие не е в големите неща. Тук промяна голяма няма да има, само преобразяване. Да, точно така и с сумата, която предоставя OLX, мисля, че ще останат даже средства. Експертът по обявите на OLX Виктория все още не знае, че ще бъде изправена пред интересен казус – желанието на собствениците да даряват, а не да продават. Бих искала това, което ще подменим в къщи, да дарим на някое семейство в Мизия. Интериорният дизайнер в OLX Crew Йордан ще попадне в жилище по вкуса му.
пастелни тонове и добре усвоено пространство. Много добре сте се справили с това място. Мисля, че моята работа ще бъде минимална до тук. Цветовете, всичко е доста приятно. Като съвет бих пренесъл този цвят върху тази стена. Особено ако искате да сложите някаква картина и такова, по-добре ще изпъкне на тъмен фон. Доколкото разбрах, се разделяте с всички мебели. Да, разделяме се. В помещението. Значи основно трябва да търсиме диван с маса и TV шкаф, да кажем. Да. Харченето на 1000 лева от OLX започва. Чрез обявите в сайта Йордан може да намери всичко, с което Николови ще преобразят хола си. Тук сме харесали няколко дивана. За мен е може би най-подходящия вариант и най-удобен за гледане на телевизия е ъглов с лежанка. Да. Какво ще кажете? Да. Това е нашето мнение. Да, това е единия вариант, който дори е с скрит шкаф за алкохол. Много важно. Другия вариант е, на който ви няма размери, не може да преценим дали не е много голям за това помещение, е този. Да. Това е страхотно. Да, но наистина е много голям. Мисля, че ще препълни помещението. Така ли? Да, ще го препълни. В доста по-големи стаи ги напълват. Виждала си го, така ли? Имам го вкъщи. Може би в такъв случай този ще е по-подходящ за тук. И естествено трябва само да харесаме един TV шкаф. Колко е цената на този? Не пише по договаряне, но тук отдолу пише 800, около 800, според зависи от размера и дамаската. Около 800. Значи може да се договаря цената, евентуално. Макар че да, ако са си фирма с твърди цени на различните модификации, може да няма тази опция, да. Но може би ще паднем, да. Което значи, че ще имаме пари за още мебели. Да, ще остане бюджет за още нещичко. И какво, Вики, докъде стигнахме с бюджета? Значи оставяме на вариант TV шкафа с този мотив и масичката със същия мотив. Което прави 314 и 130, 444. Точно така. И дивана, ако е 800? 1244. Значи 244 ни трябва. 244 трябва от някъде да измъкнем като потенциал. Ами аз предлагам, значи тази секция отпада като вариант. И съответно TV шкафа, който е тук. Да, и TV шкафа, който е стария. Ще им вземем ли 200 и колко лева беше? Това нещо. Да, това е шкаф, и то ги... тези шкафове. Ами допускам, че може да опитаме съвсем спокойно да им вземем към 200 лева. А другите неща, неща, много ми се иска гардеробчето, макар че Ева спомена, че иска да го подарява заедно с дивана и масичката. Може и без OLX да... OLX има такава опция, така че... Конкретно към потребители от Тунизия насочено. Да, достигне до повече хора. За подаряване. Да. Мисля, че точно това искахме. Факта, че дизайнера го одобри, иначе... Това е. За такова пясно помещение разпределението няма особено много вариации, така че бързо стигнахме до извода кое къде да бъде поставено. Предизвикателството за мен в този дом беше да накарам домакините да продадат нещо, притиснати от необходимостта да си набавят нужния бюджет, за да си закупят нещата, които харесахме в OLX.BG. Все пак решихме да продадем телевизионния шкаф, секцията и по този начин ще го закръглим бюджета и всичко ще е окей. Само преди няколко дни тук изглеждаше по различен начин, а сега вече имаме промяна.
Как е дивана? Удобен ли е? Много е удобен, здрав, нов. То при вас така или иначе си беше хубаво. Подменихме само няколко мебели. Добър избор на ма те послушаха. Послушаха ме. Да. Лесно се работи с професионалист, какво може да се каже. Лесно се работи и като Лесно. има някакъв старт, какъвто имахте вие от 1000 лева, как излезе сметката, ми е интересно. Ами, първоначално смятахме всичко да дариме, но се наложи да послушаме съвета на Вики. Малко надхвърлихме бюджета и се наложи да продадеме секцията и шкафчетата, които бяха тук. И успяхте толкова бързо да ги продадете всички тези неща? Успяхме, да, за 2 дни ги продадахме. А с останалите мебели, които... Ами останалите ще отидат в Мизия. Супер. Ми да смятаме? Дивана излезнал 680 лева, масата 130, секцията 314, 1000 лева получихме от OLX и разликата доплатихме чрез продажбата на секцията и шкафчетата, които бяха тук, пак чрез OLX. Постигнахме преобразяването бързо, лесно, удобно, практично Перфектно. и сме много щастливи. Дано има повече късметли като нас да попаднат на екип като вашия и да преживеят преобразяването, което ние преживяхме.